Аз съм Явор Бахаров. Днес ще продавам пици и надявам се да е забавно. Здравей! Здравей! Какво става? Че нещо... Не си види на цел. Явор Бахаров. Между другото, често ме бъркат. Често ме бъркат, наистина, но не съм аз. Това дето и брат му дето е актьор. Хари Яво. Да, не съм аз. Георги съм, приятно ми. Георги? Да, Георги. А вие как се казвате? Аз съм Емил. Емил. Това не го гледах. Големо съвпадение. Това не го гледах. Как ти пише Захари? Махам я тогава. А вашето име е? Що трябва да ви вземам поръчката по името? Джони Деп. Джони Деп. Ето. Аз искам барбекю с телешко. Голяма ли? Ами не, искам средна, обаче с тънко тосто. Да, ама не мога да разбера какво става. Аз съм си на работа и постоянно, между другото, и преди малко дойде един господин. Преди малко пък е едно момиче, абе ти не си ли, не съм. Аз помня 3 физиономии на български актьори, едната от който не мога да сбъркам. Не съм аз. Не казвам ти се. Добре, да няма да казвам на никой. Ако не казваш на никой, ще ти кажа, че не съм, наистина. Не, много често ме бъркат. Приличам ли ви според? Не е верно. Какво го бъркат той? Не е верно. Ето лична карта. Пада веднага. Имаш кредитна тайна, нещо? Нещо кредит. Да, верно, не. Чек, нищо не. Нали може да се запознаваме поне? Аз ти Джони Деп и аз съм. Добре, да си. Кама, че не можа. Явор Бахаров. Дай ми пица.